Айде, разкажи сега това какво е. Радио излъчва радиосигнал. А това е ефирно радио, нали? Да. Фактически ти си направил собствено радио. Радиото излъчваш музика, която си е качил на SD карта. Да. Някой път от телефона. Сега ще чуем радиото на тази колонка, така ли? Да. И това е твоята частота, 101,5. Тя се изписва и тук. Някакъв път. Лам, прави си проблеми и дисплейче. Дисплейчето не светва. Тази схема откъде я измисли? Аз съм измислил. Намери ли от някъде като последователност, кое как? Измислих си го. Защото това е от тези, които слагат запалката на колите. Да, и то е радио. Да. И фактически ти свързваш само от частотите на мери, които са свободни, да, за да ги излъчваш. Пробвал ли си в територията, в какъв обхват се движи това, което излъчваш в момента? Еми, някъде половин километър. Половин километър имаш обхват? Да. Ами, можем да речем, че това е готово за... Ти си готов за бизнес средите да излъчваш и да правиш радио. Да. В кой клас си? В седми Б. В седми клас, специално с изобразително изкуство, с интереси и талант в областта на техниката и на механика. Браво, Сашко! Сега обясни ми какво е това нещо. Електрическа схема. Електрическа схема, която свързваш една батерия. Две са свързани. Да, две батерии, прав ток. Към диодите. Добре, а тези знаци? Че е светодиод, показват. Така. Това е за източник на електричество. Добре, а схемата откъде е? Сам съм си измислял. Ти си измислял? Да. По какъв начин ти дойде идеята за това нещо? По учихте го? Технологии ми харесаха нещата и реших да направя едно. Си го измислях. Добре, и как го кръсти? Този няма име. Имена. Схема за какво беше? Казвам. За светодиоди. Схема за светодиоди. Да. Ти си казваш? Александър Георгиев. Браво, Александре.